Националният ни превозвач съобщи, че до 2 март отменя всички полети от и до Тел Авив. Подобни мерки са взети и от останалите авиокомпании, които отменят полети до Дубай, Катар и останалите страни в региона. Това беше извънредната ни емисия "Новини по света" и у нас. Чухте, служебният премиер увери, че няма пряка опасност за България. Темата ще продължи в предаването "Говори сега" в 17 часа. Следете и сайта ни. Довиждане! Двама мъже и половина всеки делник. Това е Иван ТВ. Колаген комплекс Макс. Доказано подхранва ставите и се грижи за тяхната здравина. Колаген комплекс Макс. Доказан опит и въздействие. Децата мечтаят всеки ден за все по-големи подвизи. Изберете за тях Данонino с калций и витамин D. А сега открий колекцията от 10 нови лъжички. Замрази Данонino и мечтай с Дино. Виждаш ли я тази мацка? Спокойно се пече, защото аз съм доста печен в слънцезащитата. Хващаш ли играта на думи, слънце? В Лили всичко оживява. Предпази и хидратирай кожата с спрей Nivea Sun или мляко Гарние Амбре Соле. Почувствай свежестта с душ гел Палмолив и Deo Spray DAF Advance. Защити кожата с слънцезащитно мляко Бочко и крем за тяло Микса. И аз му викам, ти не си фактор пич. О, работа, слънце, до после. Интимните възпаления и инфекции не са задължителна част от привилегията да бъдеш жена. Увери се с Гинексит. Италианската грижа за интимна хигиена с предпазващо, успокояващо и освежаващо действие. Поддържа ежедневно своето здравословно pH с Гинексит интимна пяна. Една опаковка осигурява над 90 освежаващи измивания. Повече увереност за всяка жена с гамата Гинексит от Натурфарма. Моля, вземете си една дъвка. Усети вълната на свежестта. Airwaves. Избави се от неприятните симптоми с Дегазин. Ефективно премахва излишните газове. Облегчава подуването и напрежението в корема. Дегазин. Най-силният срещу подуване и газове. Кафе Лаваца 500 грама за 14,99. Да! В Т-маркет в четвъртък и петък. Кафе Лаваца промо пакет 2 по 250 грама за 14,99. А от сряда до петък български пресни картофи 88 стотинки за килограм. Т-маркет. Практичният избор. Да си родител е безценно. Да споделяш вълнението, победите на всяка крачка по пътя. Но болката може да съсипе тези моменти. Не го позволявайте. При болка в кръста вземете новия Диклак 12 часа гел. С дълготраен ефект облегчава болката и възпалението в мускулите и ставите до 3 пъти по-бързо. Диклак 12 часа гел. За безценните моменти заедно. Лекарствен продукт за възрастни юноши над 14 години. Преди употреба прочетете листовката. Бактериалната плака не винаги се вижда, но тя е там. Листерин е 5 пъти по-ефективен в намаляване на зъбната плака в сравнение с почистването само с щетка и конец. За здрава уста опийте Листерин. От какво се нуждаеш при физическо натоварване и напрегнато ежедневие? Магне Рич Плюс. Съдържа органична магнезиева сол с отлична усвояемост и витамин B6. Подпомага нормалната функция на мускулите, електролитния баланс и намалява чувството на умора. Магне Рич Плюс. Един магнезий, много плюсове. А сега и ново от най-продаваният магнезий за 2024 в България. Магне Рич Форте. Още повече магнезии в една таблетка днес. Двама мъже и половина всеки делник. Това е Иван ТВ. Радио Хипилаго за FM всички честоти. Перник 87,9 FM, Тетевен 88,1 FM, Димитровград 88,7 FM, Силистра 89,1 FM, Батак 92 FM, Бургас 95 FM, Плевен 98,7 FM, Видин 104,2 FM, Шумен 107,1 FM, Хипилаго за FM радиото, на който слушаш. Отвори устата. Български жени много е умен. Тя винаги те пита първо какво да прави, а след това тя прави какво реши. Не барай! С нощи като правихме секс. Представа ли си? Аламинут. Всяка неделя от 22 часа по Бита. Айде, купай. Това е Лора. А това е един от най-странните дни в живота й. Ден, в който тя ще се сблъска с загадки, купони, приятели, врагове, любов, приключения и смях.
Не пропускайте този ден. Гледайте българския филм «Лора от сутрин до вечер» в четвъртък от 20:30 по BTV Comedy. Нищо не съм му казал. Какво да му кажа, бе, Михаиле? Какво да му кажа? Че ти забрани на едно младо, добро момиче да се вижда детето и то полудя? Това може само ти да му кажеш.